Morova и бендът Sunset Bossa Nova. Dear ladies and gentlemen, one more time your strong applause for Весела Морова and the band. А сега, скъпи гости, ще имаме нужда от малко време, разбира се, за да подготвим сцената за нашата следваща изненада. Dear ladies and gentlemen, we're gonna need a little bit of time to prepare the stage for our next surprise. And when we're speaking about surprises, what is about to happen on the stage, dear ladies and gentlemen, you have the opportunity to witness one very nice dance show done by you from Project 360. Скъпи гости, след малко ще имате възможността да се насладите на тази сцена на един танцов спектакъл Cabaret Experience Love Transit, който ще бъде представен за вас от Project 360. Zunächst auf die Bühne, liebe Gäste, wir haben für euch ein Tanzshow vorbereitet. Ein Cabaret Experience for die Tanztruppe Project 360. Разбира се, скъпи гости, докато управяме сцената, ще използвам възможността да ви дам една важна информация. Много важна информация, скъпи гости. Албена запазва цените от 2026 и през 2027 година, ако направите вашата резервация до края на октомври. Very important information, dear ladies and gentlemen. Albena is keeping the same prices for holiday like 2026 in 2027 if you make your reservation until the end of October. Liebe Gäste, jetzt auf Deutsch, probieren wir. Albena hat die Preise von 2026 auch für das Jahr 2027 bei, wenn Sie Ihre Reservierung bis zum Ende of Oktober vornehmen. И така, нека да видим на къде сме. Още малко време имаме. Това време, скъпи гости, ще използвам, за да ви разкажа малко за групата, която ще танцува след малко на сцената. Това е група, която, скъпи гости, се е сформирала около преди 5 години. Разбира се, тяхният първи лагер се е състоял тук в Албена, след което са обиколили много сцени около света. Разбира се, много големи участия са имали около света. И сега ще е много интересно 5 години по-късно да видим какво се случва с тях отново тук в Албена. И така, скъпи гости, ще изчакаме още 1-2 минути. We're going to wait a little bit more, like 1 or 2 minutes, while we make the stage ready. Until this time, our DJ will play some music.